Здравейте, приятели и търсачи на истинската история! Днес ще се потопим в една от най-големите загадки на европейското минало. Кои всъщност са славяните? Представете си следното. Години наред са ни учили, че това е древен, единен народ, който мигрира от северните степи и завладява континента. И че от славяните идват голяма част от нашите имена, езика и божествата. Но ако се разровим по-дълбоко, под пластовете на романтични митове и политически манипулации, се разкрива една шокираща истина. Това не е народ, а измислен етикет, създаден от древни писатели за тяхно удобство. Като този етикет по-късно е раздуван от филолози и различни политически идеологии. Днес обаче ще ви разкажем реалната истина, стъпка по стъпка, с факти, които ще ви накарат да се замислите как сме вярвали на тази лъжа толкова дълго. Готови ли сте да започваме? Представете си древния свят през 4 век след Христа. Римската империя се разпада, варварски племена се движат като буря през континента, а византийските писатели седят в Константинопол и се опитват да опишат хаоса. Те не са антрополози, не говорят езиците на варварите и не ги питат: кои сте вие? Вместо това, те слагат етикети, удобни, географски, за да опишат враговете си. Тук се ражда и лъжата за славяните. Няма древен народ, който се нарича така. Няма миграция на единна група. Има само объркване, което расте през вековете, докато не се превръща в мит. Започваме хронологично от това начало, от 4 век, когато старите имена като траки, даки, скити и сармати изчезват от картата. Запитвали ли сте се защо е така? Отговорът е, защото политическите съюзи се разпадат. Траките са интегрирани в Римската империя. Скитите и сарматите се смесват с нови групи, а даките губят държавата си. Византийците виждат масови движения на население северно от Дунав. Смесени народи, които нахлуват през границата. Те не знаят кои са точно тези хора. Дали са балти, траки, сармати или пък римски дезертьори. Вместо да изброяват всички, те измислят нови термини – склавени и анти. Това се случва в края на 5 и началото на 6 век след Христа. В трудовете на древни автори като Прокопий Кесарийски, Йорданес и Псевдокесарий. Първият ключов момент е по времето на император Юстиниан I. Прокопий пише в своя труд за войните. Склавени и анти са групи северно от Дунав, но те не са единни, живеят в различни племена, без цар. Тук склавени обозначават западните групи на река Днестър, между Дунав и Карпатите, а с анти се обозначават източните групи, от Днестър към Черно море. Сега въпросът е, защо точно река Днестър? Това не е случайност. Днестър е древна граница между два свята. На запад се намират гористи и блатисти земи с земеделски общности, а на изток са отворените степи с номадския живот. От хилядолетия тази река разделя културите, като западно има трако-дако-балтски влияния, а източно има скито-сарматски степни конфедерации. Византийците я използват като стратегическа линия. За тях реката е границата между горските варвари и степните варвари. Това е чиста геополитика, а не етнология. Те не записват само названия, а дават етикети за удобство. Склавени за западните и анти за източните. А сега нека да видим какво точно означават тези думи. Тук на помощ идва древният български език, който обяснява всичко по-логично от всеки друг език. Склавени не идва от слава или слово, както по-късно ще ни лъжат филолозите. Това е древен индоевропейски корен скел, който означава склон, наклон. На старобългарски език този корен се оформя в склон, склонити или накланям, склен, наклонен. Или иначе казано, склавени буквално означава хората от склоновете, жителите на гористите долини и карпатски подножия западно от Днестър. А това пасва идеално.
Тези земи са пълни с хълмове, гори и реки, където хората живеят в долини. Древният български е прототипът, който запазва корена най-чисто, защото е от региона, където се ражда езикът. А сега да видим какво означава думата «анти». Самата дума идва от ирано-сарматския корен «анта», който означава край, граница, ръб. И както вече знаем, сарматите са древните българи, но останали в историята под това име заради своите сърмени дрехи или дрехи, украсени с блестящи нишки. Това е типична българска дума, която няма аналог в другите езици. Или иначе казано, антите са хората от края, граничните степни групи източно от Днестър, където степта среща морето. А краят е бил такъв за византийските хронисти, защото те не са знаели какво се крие още по-на изток от земите на сарматите. Тук може да се запитаме, защо древният български език обяснява това толкова добре. А отговорът е, че той е пропит в древните земи, където нашите предци са предавали своето влияние, но са останали в историята под имена като скити и сармати. Тук е момента да ви представим нашата нова книга, която се казва «Забранената книга за произхода на българите». В нея ще научите изключително интересни неща за реалния произход на българите. Също така ще разберете каква е връзката на нашите предци с индоевропейските езици и защо основни думи в древността идват от древните български корени. Линк за книгата ще намерите в описанието под видеото. Нека сега да продължим с днешната история и да видим как лъжата за славяните започва да се надува през вековете. През 6 и 7 век тези термини са само византийски етикети, а не етноси. Никой не се нарича склавин или ант, нито пък има такива държави. Но през 8 и 9 век, с разпространението на старобългарския език чрез българската държава, се ражда славянският езиков пласт. Старобългарският е най-старият писмен славянски език, като Кирил и Методий го използват за глаголицата. Той е синтез от балкански или тракийски, степни или скитосарматски и карпатски елементи. Официалната история нарича това старославянски, но това е ефемизъм. Всъщност е старобългарски език. Голямата измама идва през 16 и 18 век, с Ренесанса и Просвещението. Филолози като Йохан Георг фон Екхарт и Йозеф Добровски преписват византийски текстове и виждат думата склавини. Те погрешно предполагат, че думата идва от словене, словени, хора на словото, защото някои южни групи се наричат така. Така склавени се превръща в славени, което е филологическа грешка, а не факт. Това е лъжа, защото оригиналът е с буквата К, а не с Л, или склавени, а не славени. Те игнорират географския корен и създават митовете за славяни като единен народ. През 19 век панславизмът, което представлява политическо движение в Русия и в Австро-Унгария, надува лъжата до максимум. Политици като Михаил Погодин и Ян Колар искат да обединят източноевропейските народи срещу Османската империя и Германия. Те вземат езиковата група от сходни езици и я правят етнос. Така склавени, анти, венеди и локални имена като сърби, поляни и други се сливат в общото славяни. Ако някой се запита защо, тези хора веднага отговарят, че това е заради политическа сила, като ни обясняват, че ние сме един народ с общо минало. Днес лъжата продължава в учебниците, но фактите са ясни. Славяните са езикова категория, а не етнос. Древният български език ясно обяснява произхода на склавени и анти най-добре, защото е от региона на Долен Дунав, където се ражда синтезът. В полският или руският език, например, тези корени са заети от българския. И сега, след като разкрихме лъжата, нека да се потопим в истината и да видим каква е връзката с древните българи. Събравете наложения мит за тюркските номади от Азия.
Това е друга манипулация от 19 век. Древните българи са коренни обитатели на Балканите и на северните земи около Черно море. Наследници на скити и сармати, които живеят в степите от хилядолетия. Те са индоевропейци и имат митология, която се преплита с балканската. Техният език се слива с старобългарския, като той е ключът, който обяснява думи като склавени и анти и ражда славянския свят. Да се потопим хронологично в нещата. Започваме от бронзовата епоха, около 2000 години преди Христа. Скитите доминират Северното Черноморие. Херодот ги описва като конници, живеещи в степите от Днестър до Дон. Те не са азиатци, а индоевропейци от евразийските степи, с култура на кургани и слънчеви богове. Около 1 век преди Христа, древните автори отбелязват идването на сарматите, които са близки родственици на скитите, но още по-могъщи от тях. Археологията ни разкрива сарматски некрополи в Украйна и Русия с оръжия и коне, които са идентични с по-късните български артефакти. От 1 до 3 век след Христа, скитите и сарматите се смесват с местни тракийски и гетодакски групи по река Дунав. А това е ключовият синтез – степните конници и балканските земеделци. През 4 и 5 век след Христа идва великото преселение на народите. А древните българи, отбелязани от тогавашните хронисти като анти и склавини, са голяма част от тези активни народи в региона. Самата археология потвърждава това. Черняховската култура, например, е скито-сарматска, с глинени съдове и оръжия, които се намират и в днешните български земи. През 6 и 7 век, поради факта, че Стара Велика България вече контактува с източната Римска империя, позната ни като Византия, нейните хронисти вече записват правилното име на тези хора, а именно българи. Самата територия на Стара Велика България е в Понтийските степи, източно от Днестър, а това е зоната на антите. От тук се получава и объркването, че българите идват заедно с славяните на Балканите, но това просто е погрешно тълкувано. Склавини и анти са един народ, като тук ще цитираме Тукидид, който пише в своя труд «История на Пелопонеската война» следното нещо. Така то, Одриското царство, бе много могъщо. По приходи и общо благосъстояние надминаващо всички народи в Европа, между Йонийско море и Евксин, или Черно море, а по численост и военни ресурси стоеше несъмнено непосредствено след скитите, с които всъщност никой народ в Европа не може да се сравни. Даже в Азия няма народ, който поединично да им се противопостави, ако е единодушен. Освен това, българите идват със своите богове като Род, началото, Сварог, небесният огън или Творецът, Перун, гръмовержецът или законът, Дашбог, даващият бог или слънцето, Велес, земният свят, знанието и богатството, Лада, любовта и хармонията, Жива, животът и плодородието, Морана или Мара, смъртта и зимата, Троян, пазителят на реда и времето. И когато княз Аспарух основава Дунавска България, той носи тази култура на Балканите, синтезирайки астракийската. Но древните българи са центърът, от който тръгва всичко. И няма съмнение, че те са коренът, а славяните са само етикет върху тяхната култура. Накрая на тази история можем да кажем със сигурност, че най-старият славянски език е старобългарският. Най-ранните писмени форми са български, най-консервативният славянски фолклор е в България, най-близките имена до стария пантеон са на Балканите. Или с други думи, така нареченият общославянски е компилация, чийто прототип е старобългарският. Славяните не съществуват като древен народ, а митологията, приписвана на миславяните, е всъщност древна балканско-българска култура. И така, когато разчистим прахта на заблудите и премахнем пластовете измислени етикети, пред нас се изправя една по-могъща, по-древна и по-светла истина, че народът, който векове наред е бил скриван за чужди названия,
е този, който е оформил света между Балкана и степите. Родил е богове, култура и език, надживели доста империи. Българите като пазители на древното знание, като творци на старобългарски език и като истинските носители на културата, днес наричана славянска, отново започват да се издигат в собствената си история. И когато погледнем истината в очите, разбираме, че нито митовете, нито политическите схеми могат да изтрият величието на един народ, който е бил тук още преди времето да получи своето име и който, въпреки всичко, продължава да пише историята си и днес. Ако тази история ви хареса, ви препоръчваме да изгледате епизода за първата писменост в света. Ще ви помолим да харесате видеото, както и да споделите вашето мнение в коментарите. Благодарим ви! Ще се видим в следващия епизод.